Дами и господа, последната творческа група в конкурсната надпревара. Не бързайте в никакъв случай след изпълнението и да тръгвате, защото една малка, скъпоценна и неделима част от нашето уважаемо жури ще направи своите музикални изпълнения и поздрави към всички нас, докато журито пък в останалата си част заседава и подготвим, разбира се, реквизитите за награждаване, в частност грамоти, плакети, статуетки и парични награди. Последният участник в тази годишното 6-то издание на фестивала Златни нишки – Школа за фолклорни изкуства Веселие, град Стара Загора. Веселие възниква като танцов клуб още през 2010 година под ръководството на Иглика Желева, бивш танцор на общински ансамбъл Загоре. През 2022 година, в кавички, тя предава щафетата на сегашните ръководители на клуба. Робертино Петров, също по настоящем танцор в Загоре, и Ива Жекова. В изпълнение на групата ще видим Тракийска ръченица и Трите пъти.
Уважаеми дами и господа, вашите силни аплодисменти за гостите ни от град Стара Загора, на които благодарим за пропътуваните километри и за възможността да се порадваме на техните изпълнения. Грамота на школа за фолклорни изкуства Веселие, град Стара Загора, с художествени ръководители Ива Жекова и Робертино Петров. Да сте живи и здрави, благодарим ви за участието.